Тревненското школо, едно от първите светски училища в България, е построено в периода 1836-1839 година. Тревненското школо е по-голямо от Габровското училище. То има 15 зали, сградата е правоъгълна и издължена, а помещенията затварят малък вътрешен двор. Школото прилича на манастирски комплекс от 19 век. Всеки от жителите допринесъл с нещо за построяването на сградата. Първо учител в земеното училище става Даскал Димитър Драгонов, а в продължение на 8 години тук е преподавал Петър Славейков, който през 1949 година открива и класно училище в тази града, въвежда учащаването на музика, рисуване, часове по физическо възпитание. През 1847 година в общата стая на школото е основана една от първите в България библиотеки книгохранителници. Повечето от книгите тук са дарени от Васил Априлов. През пролетта на 1850 година в тревненските училища са проведени първите годишни изпити. Промените, които Славейков прави, са толкова много и значими, че до днес старото училище е известно като Славейковото школо. През 1871 година по поръчение на Васил Левски и Ангел Кънчев в училището на читалище Трудолюбие, което разпространява просвета и култура на революционни идеи. Днес сградата на Тревненското школо е реставрирана и в нея са изложени интересни колекции с автентични предмети и документи. В школото е изложена колекция на уреди за измерване на времето от античността до 20 век и ценна изложба на картини.